Евангелското слово е от Евангелието според Йоан, втората глава от 1 до 11 стих. На третия ден имаше сватба в Кана Галилейска, Исусовата майка беше там. Исус и учениците му също бяха поканени на сватбата. А когато се свърши виното, майката на Исус му каза: «Вино нямат». Исус й отговори: «Не трябва да ми казваш какво да правя, жена. Моя час все още не е настъпил». Тогава майка му рече на прислужващите: «Направете каквото ви каже». Там имаше 6 каменни делви, поставени за юдейското обредно измиване, които побираха по 2 или 3 мери. Исус им каза: «Напълнете делвите с вода». И те ги напълниха догоре. След това добави: «Налейте сега и занесете на разпоредителя на празненството». И те му занесоха. А когато разпоредителят вкуси от водата, която беше станала на вино, без да знае откъде е това вино, докато прислужващите, които бяха налели водата, знаеха, повика младоженица и му каза: «Всеки човек слага първо доброто вино и след като се понапият по-обикновеното, а ти си запазил доброто до сега». С това чудо Исус постави в Кана Галилейска началото на чудесата си, прояви своята слава и учениците му повярваха в Него. Това е Божието Слово за нас, Божиите люди. Слава Ти на Господа, нека да вземем местата си. Радостно е, че в този ден от Евангелието според Лука ние отново се прехвърляме в Евангелието според Йоан, за да научим, че първото знамение, което Исус извършва според това евангелско повествование, първото знамение, с което Той започва своето обществено служение на практика и с което Той явява славата си според думите на същия евангелист, е превръщането на водата в вино по времето на сватбата в Кана, на която Исус Христос, майка му и братята му са били поканени. Кана се споменава само в Евангелието според Йоан. И това е селище, което се намира вероятно на северозапад, недалеч от Назарет. И тук естествено пред нас изникват множество интересни въпроси. Много необичайни страни в тази история искат или изискват обяснение. В тази история присъстват майката и братята на Исус. Нещо, което рядко се случва в другите евангелски събития. Исус реагира на пръв поглед много остро на това, което Мария казва: «Вино нямат». Защото Той чува в нейния глас, в това, което тя му казва, в неговите думи и една молба Той да стори онова, което е необходимо, за да поправи ситуацията. Какво е казва Исус? Какво има между мен и теб, жено? Това всъщност буквално е казано в текста на гръцки, а в превода, който току-що ви прочетох, малко по-разяснително и тълкователно, думите на Исус са предадени така: «Не трябва да ми казваш какво да правя, жено». И това е всъщност, което Исус Христос иска да каже. Аз нямам нужда да бъда подсещан, за да направя онова, което е правилно. В спасителния план, в който сам Бог е поел инициативата и Той е, който извършва нашето спасение, всеки е призован да участва в определена степен и трябва да знае своето място и своите граници. И тук без съмнение ние лесно можем да направим връзка с евангелския текст от миналата неделя. Евангелският текст от миналата неделя ни говореше за Йоан. Един, който беше предтеча на Господа, но който знаеше своите граници. Той знаеше в какво се изразява неговото служение. Знаеше много добре, че след като тази цел бъде постигната, неговите дни на служител на Господа, на Господен предтеча са вече изтекли. Йоан знаеше това и той казваше ясно на онези, които идваха при него, за да го питат. Той им казваше: «Не съм аз помазаника. Не съм аз Месия». В
В по-ново време има мнозина, които казват: ние сме всемиловите учители, ние сме новите помазаници на новото време. Но Иоанн беше изключително предан на своето призвание да бъде именно предтеча. Той беше благодарен на Бога, че тази служба му беше дадена и с благодарност я изпълняваше. Аз трябва да се смалявам, казваше той, докато той расте. Това беше изключително важно. И тази история, която прочитаме днес, отново ни казва, че всеки един, дори майката на нашия Господ, защото в това Евангелие, обърнете внимание, това е любопитен момент, който само споменавам, защото естествено нямам време надълго и на широко да обсъждам, само в това Евангелие майката на Исус не е назована никъде по име. Навсякъде, където тя е спомената, се говори за майката на Исус или за неговата майка. И само в това Евангелие ние виждаме неговата майка, Мария, можем да кажем нейното име, в началото на общественото служение на Исус Христос, когато той извърши своето първо знамение и откри славата си, и в края на неговото земно служение, когато той яви най-голямото свое знамение, смъртта и победата над смъртта на кръста, майката беше в подножието на този кръст и тогава наистина славата, която трябваше да се открие, беше явена в пълнота. Това е славата, която наистина трябваше да бъде изявена и това беше часът, за който всъщност Исус и говореше. Часът на истинската изява на моята слава предстои. И никой човек, дори и моята майка, не може да ми казва какво точно да правя. Не трябва да ми казваш какво да правя, жена. Доста сполучлив, обяснителен или тълкователен превод е предложен в този текст. Обичайно, със своите чудеса нашия Господ Исус Христос изцелява, изгонва демони, или пък реагира на много по-насъщни човешки нужди, например на глада. Спомнете си това множество, което се беше събрало при него, за да го слуша. Хората огладняха, прималяем. И Исус беше загрижен да снабди тази тяхна нужда. Тогава спомнете си чудото на превръщането на кое? На преумножаването на хлябовете и на преумножаването на рибата. Исус отказа едно превръщане на камъните в хляб, категорично. Отказа го, когато беше изпитван в пустинята от дявола. Ето това са насъщни нужди. Глада е насъщна нужда. Но каква насъщна нужда е виното? Някакви хора се веселят разточително, защото източните сватби по това време, пък и до ден днешен, в много страни продължават по 3 дни. Който има възможност, може да продължи и по повече. Въпросът е дали вие може да гощавате всички гости и да снабдявате нуждата им с вино. А да ти свърши виното по време на една такава гощавка е голям срам. Срам, който организаторите на това сватбено тържество щяха да носят много дълго в това малко населено място, което най-вероятно цялото селище почти се беше стълпило и участваше в тържеството. И представете ли си насред това изключително важно събитие, което всеки един се старае да организира по възможно най-добрия начин, да се представи, ние българите знаем какво означава това, да се представим. Може и да нямаме много, но сме гостоприемни. Когато дойдат гости, сме готови да сложим всичко на трапезата, ако ще след това да отгладуваме времето на своето гостоприемство, но трябва да се представи. Да представете си как точно щяха да се представят организаторите на това сватбено тържество. Виното свърши. А със свършването на виното свърши и празник. Нали така? Вие знаете. Докато има вино на трапезите, празненството продължава. Когато приключва, леко по леко сватбата също приключва, и хората се разотиват. Но още не беше време сватбата да приключи. И представете си, Христос решава да откликне именно на тази нужда.
Именно на тази нужда и именно тази отговорена нужда е представена като първото знамение, което Исус Христос извършва в Евангелието според Йоан. Знамението, с което Той започва една поредица от знамения, именно така са наречени чудесата в Евангелието според Йоан, което не означава нищо друго, освен явяването или мощното присъствие на Бога в този свят, в личността на нашия Господ Исус Христос, който изцелява болните, прогонва нечистите сили и дори е в състояние да претвори водата в вино. Ако обърнете внимание, в Евангелието според Марк, друго е първото публично деяние на Христос. Това е изгонването на нечистия дух в синагогата в Капернаум. Ако отворите още първата глава, вие ще се натъкнете на такова първо публично деяние. Ако отворите Матей, първото наистина публично деяние е проповедта на планината. Ние много добре знаем, че проповедта на планината всъщност е един сборник от всичките етични поучения на нашия Господ, която е ситуирана, положена от Матей именно в самото начало на Евангелието. Ако отворим Лука, там ни чака нещо различно. Знаковата, в днешно време някой би казал, програмната проповед в Назаретската синагога, в съботен ден. С други думи, всяко от тези деяния, всяко от тези събития имат изключително ключов характер при изобразяването на Исус във всяко едно от отделните евангелия. И ако това е така, ако приемем, че това е така, то тогава защо Йоан, евангелист Йоан, поставя в началото на своето евангелие именно тази изключително необикновена история. Изключително необикновена история. Можем да говорим много. Аз съвсем не възнамерявам да ви оттекчавам. Чудото, което Исус Христос извършва в Кана, е всъщност началото на това, което Исус е обещал малко преди това на Натанаил. Или си спомните? Онзи Натанаил, който Исус Христос беше видял от смокинята. Какво беше обещал Христос на Натанаил? Истина, истина ви казвам. От сега ще виждате небето отворено и Божиите ангели да се възкачват и слизат на човешкия син. Онова раздалечаване, онази трагична пропаст между небето и земята, между двете измерения на действителността, тази трагична пропаст започва вече да се затваря. И затова вие ще можете да виждате небето отворено и ангелите Божии да влизат, да слизат, извинете, и да се възкачват на човешкия син. Знаците или знаменията, за които става дума тук, чрез които също се изпълнява това, което Исус Христос е обещал на Натанаил, са важни, защото откриването на славата на нашия Господ означава откриването на самия Бог, който присъства и действа чрез Него. И отново, ако отворим първата глава на Евангелието според Йоан 14 стих, който познаваме добре, какво ще прочетем там? И видяхме славата Му, слава като на единородният Отца, пълна с благодат и истина. С този епизод и с заключението на този епизод, което евангелистът прави за повярвалите ученици, са въведени няколко важни напрежения, които откриваме през цялото Евангелие. Първо, напрежението между вярата, която е предизвикана от знамения, и по-дълбоката вяра. Вие вярвате, защото сте видели от това, ще видите много повече от това. Това, което сте видели сега, което виждате сега, е нищо в сравнение с това, което ви предстои да видите. Което сте призовани да видите, защото сте призовани
специално апостолите, да бъдат те мои свидетели. И това напрежение между вярата, която е предизвикана от знаменията, и по-дълбоката вяра, е вече коментирано от самия Исус в първата глава, когато той се обръща към Натанаел и казва: понеже ти каза, видяхте под смокинята. Това ти каза, видяхте под смокинята. За това ли вярваш? Достатъчно ли е това за твоята вяра? Спомнете си, че всъщност Исус изговаря тези думи, реагира на казаното от Натанаел, който казва: Учителю, ти си Божия син, ти си Израилевият цар. Защо? Защото беше видян под смокинята. Затова и Христос му казва: понеже ти каза, видяхте под смокинята, за това ли вярваш? Ще видиш по-големи неща от това. И второто напрежение, което без съмнение е свързано с първото, е напрежението между явяването на Исусовата слава в знаменията по време на Неговото земно служение и Неговата пълна прослава чрез кръста и възкресението. Трябва да сме наясно, че в каноничната и извън каноничната юдейска литература виното символизира Божието спасение в края на времената. Той има подчертано есхатологичен смисъл. Това е един от есхатологичните символи. Спомнете си Исус Христос, когато събира учениците около трапезата, която ние означаваме като тайната вечеря, така казваме на това събитие. Какво казва той? Че няма да пие повече от плода на лозата, дорде не го пие в царството на своя отец. Нали точно така казва? Така че и Христос на това изключително специално събитие потвърждава този есхатологичен символизъм на виното. Тоест виното оказва на Божието спасение, което ще бъде извършено в края на времената, но в същото време това спасение вече е започнато. То се върши в този момент. Сред едно радостно празнуване на живота, Исус осигурява вино, за да може празникът да продължи. И виното, както казахме, символизира спасението, което Исус донася. Спасението, което Исус носи, е радостно спасение. Спасението, което Исус носи, е радост. Затова и той казва в същото това Евангелие: това ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да стане пълна. Спасението, което Исус Христос върши, е радостно спасение. Затова то е символизирано от виното, затова то е символизирано от това универсално за почти цялото човечество събитие на сватбата, което е радостно събитие. На този пир, в който участват всички, в който се радват, в който те са загърбили своите ежедневни грижи и скърби и споделят радостта на тези, които се събират, за да живеят един нов живот. Исус Христос също така казва, спомнете си, че скръбта на учениците ще бъде обърната в радост, че изпълнението на техните молитви ще възпълни или ще изпълни тяхната радост. Искайте и ще получите, за да бъде радостта ви, какво казва Христос? Пълно. Спасението, естествено, е сравнено с сватбеното тържество, с това празнуване, именно заради радостта. Радостта, която Исус донася, и именно чрез аналогията на сватбеното празненство, тази радост може да стане за нас, човеците, по-хуня. Спомнете си, че в Стария Завет и текстът, който чухме от книгата на пророк Исаия, напомня това. Израил е невестата, за която Бог се жени, за която Бог, с която Бог е свързан в завет. Исус Христос е младоженецът, а църквата е неговата невеста. Това тълкуване става легитимно чрез казаното от апостол Павел в посланието към Ефесяните. Така че тази образност остава актуална в Новия Завет. Връзката ни с Бога,
Спасението, в което ние сме призовани да участваме, което Бог върши в нас и чрез нас, е едно радостно дело, едно радостно събитие, в което ние трябва да участваме именно по този начин. Именно по този начин. Ако отнемете радостта на християнството, то престава да бъде такова. Ако отнемете радостта на християнството, то става изключително обременително. Но ако отнемете радостта от християнството, това ще означава да подмените из основи неговата вест, да превърнете християнството в едно скучно морализаторство, което настоява за промяна, но е чуждо на силата на Божия дух. Благодатта Божия, която единствено може да донесе истинската промяна. Благодатта Божия, която може из основи да преобрази нашето естество по същия начин, по който Христос преобразява водата в онези делови, които бяха поставени там за юдейското очистване. Тази символика също не е напразна. В вино. В вино. Тук няма да говоря за възможните аналогии с Евхаристията, които са правени от множество тълкователи. За Евхаристията сме говорили много пъти и ще говорим и за напред, така че това съвсем не е необходимо. От друга страна, с това ще завърша. Какво ни показва това събитие? Аз съм ви говорил този аспект върху сватбата в Кана. Това събитие ни показва, че Исус Христос, че сам Бог желая да бъде част от нашия ежедневен живот, от нашите радостни моменти, не само от нашите скръбни моменти. Ние го каним обикновено да дойде и да ни помогне. Не просто го каним, ние викаме към Него тогава, когато сме в затруднение, но не се сещаме твърде много за Него тогава, когато сме радостни. Но Бог желая да преобрази, присъствайки нашия живот, във всичките Негови моменти, както радостните, така и скръбните. Затова е знаменателно, затова е радостно, ще кажа, че Иоанн поставя именно това събитие в самото начало. В този най-радостен момент Исус Христос е поканен със своята майка и със своите братя. Той не отказва, Той е там, Той се весели, Той споделя храната и виното на тези, които са събрани. Спомнете си как беше наричан Исус Христос. Лакоми винопиец, понеже сядал на трапезите на хората, ядял и пил заедно с тях. А Йоан пък беше гледан като човек с проблем, защото той пък нито ядеше, нито пиеше. Така е обрисуван Христос. Затова, когато ние се опитваме да създаваме една картина, един изключително строг, изключително смразяващ или благ, само когато получава по морални въпроси човек, дистанциран от всякакви земни радости, от обикновените радостни събития на човешкото същество, това няма нищо общо с Евангелие. Нищо общо, нищо общо. Колко пъти ние го заварваме седнал на трапезите на хора, както високопоставени, така и нископоставени. И тук го виждаме в самото начало на неговото служение според Йоан, стоящ, участващ активно в това радостно събитие. Има текстове в свещеното писание, които благочестивите пуритани сигурно биха искали да изхвърлят от него, защото някакси този образ на Бога не се връзва с техните собствени представи за това какъв Бог трябва да изглежда. Но аз ще се върна, и това ще бъде заключението на моята проповед, на един рефрен, който ви повтарям от едно известно време. Бог, нашия Бог, Бог, в който вярваме, не може да бъде опитомен. Не може да бъде опитомен, не може да бъде вкаран в някакви благочестиви представи и да кажем, ето така изглежда, така се държи Бог. Ако Бог се държи така, то само тогава Той е Бог. Нищо подобно. И ние виждаме в събитие като това, как Исус Христос, участвайки в сватбата, не просто участва, произвежда по този чудесен начин вино, превръщайки водата в вино и дава възможност на хората да продължат своето радостно празнуване, както и самият Той. Сигурно най-вероятно е участвал в този празник. Има много текстове от свещеното писание, което благочестивите, които благочестивите чистофаници най-вероятно искат да изхвърлят от Божието Слово. Слава Богу,
всички те са тук, за да видим, че Господ, нашия Бог, наистина не може да бъде опитомен. Не може да бъде вкаран в какъвто и да е дори най-благочестивия портрет и да казва, това е Бог. Само това може да бъде Бог и нищо друго. Защото всички ние, без изключение, трябва да запомним тези Негови думи. Какво има между теб и мен? Не забравяй кой си ти. И не забравяй, че ако си близо до мен, че ако си възлюбен от мен, това е само защото аз те възлюбих. Защото аз те призовах, а не по някаква друга причина. Бог да ни благослови.